Така, в момента гледаме врътката, на която са написани скоростите за части от секундата. За какво време прави снимка? Една 4000, една 2000, една 1000 и така до една 60-та. Защото под една 60-та вече апарата трепери твърде много. Никой смъртен не може да направи снимка на под една 60-та без да се размаже. И ако случайно се завърти, минава в друг режим. Извадите ли го от чанта, може би ще е завъртял. Отпред пръстена за блендър. В момента също е на А. Червеното. Малко ако се завърти и минаваме в друг режим. Нали, за ръчни настройките е много удобно, много години ще трябва да се появи. Също, тук има един бутон Intelligent Auto. Не го препоръчвам. Внимавайте да не го натиснете случайно. Защото минава и той в един автоматичен режим, не го харесва. И ако мине в този режим, няма вида. Ето в момента горе в ляво виждаме, че е на П на портретен. Натисна и А, пише, че е в режим Intelligent Auto. Натискам пак и се минава в портретен режим. Ако не харесвате снимката, може да ми пробвате и двата режима, но препоръчвам в П да се остане. И значи за компенсацията, врътката, много е рядко да има ръчни копчета за всяко нещо. Дори професионалните няма толкова много. Тук също трябва да е на 0, защото иначе ще регулираме снимката да стане по-светла или по-тъмна. Това е основното и ще трябват много опити. Така. Изключваме обектив, че се прибира. Ако видим прашинка както тук, минаваме с пръстче махане. Или забърсваме с кърпичка от праха и чак тогава го изключваме. Селектора да се седи на 3:2. В видео автоматично се минава в 16:9. Само че визора, той няма да го фаня. Така, горе има Live View. И ето в момента вече сме на визор. Това се прави, когато е много светло навънка и много ви свети в очите. Имах курчената, не ми е подредена в стаята. Така че с това копче превключваме между монитор. Съжалявам. И визор. Надясно толкова визора. Така че, ако някога екрана ни свети при включен апарат, най-вероятно сме натиснали копчето за Live View FN3. В принцип, Function бутоните могат да са програмират за различни функции. Нека наистина се остане така. Ето FN2 е настроен за Wi-Fi. Ако ще пращате безжично, това е, например, да пратите снимка на някой смартфон, но не препоръчвам. Хубавите снимки са големи и много време ще отнеме. Аз нищо не ходя да не ползвам тази функция. Червеното копче се е за видеозапис. Другите няма да ви трябват. Това с триъгълничето е за преглед на снимки. От бутона дисплей сменяме различните неща, които пише на екрана, ама нека така да се остане. Когато е зелено, снимката не е крива. Изключение правим в планината, когато може по принцип просто пейзажа да е крив, защото не стъпва и върху скала. И той се върти, мисля, че и във видеора се вижда същото. Тези прости неща ви спестяват месеци учене. Успех!